Здравейте, аз съм Димитър Богданов, сега сме с братовчетка ми и ще снимаме клип. Аз ще й казвам какво да прави. Понеже тя не знае как да направи Ender портал перфектно. Да ви кажа, аз в момента се уча от това видео, така че не ме съдете, ако нещо объркам, и аз се уча първа. Аз съм го правил сега. Ето това е перфектното място, където да направим Ender портал. Взимаме тук, отиваме, ето това нещо се казва око на края. После Ender светът самият се казва в края. А ето това се казва портал към края. Взимате окото и портал и нанизвате 1, 2, 3. Не по този ред, а ето така. После започвате 1, 2, 3. После 1, 2, 3. После 1, 2, 3. После взимаш. После взимаш това и започваш. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Готов е. Така ли влезе? Аз също. Това беше стряскащо. Това беше стряскащо. Извиня се. Просто аз дойдох първи. Сериозно. Така. Трябва да убивате тези. Ако ги махнете, понеже Ender Дракона ще е безсмъртен, вие, ако ги махнете, той ще стане смъртен. И нали разбирате, те му дават живот и така нататък и така нататък. Нещо като дрън, дрън и дрън. Сега, с Рали майче взехме всичките. Рали, ти, за тебе ще е онази с клетката, а за мен е тази. Добре. Натискам и бам! Само трябва да имате контрол и така нататък, плюс така нататък и така нататък. Да не казвам още така нататък, защото ми омръзна да казвам така нататък и не разбирате, нали? Сега ще ви покажем най-силното оръжие срещу Ender Dragon. Леглата! Да не повярвате? Да не повярва. Аз ще се излиза за дракони. Аз също го виждам. Идва сега. Сега ли намери да ми го каже? Рали се оправя с дядо и неговия телефон, който не е чак от най-новите. Иска да му настрои часа, за да ходи на риба и да вземе някакви работи. Рали, бъгнах легло в легло. Благодаря. Бъгнах и трето. Браве. Мите не тръгвай леглата. Те за да тръгне друго нещо. Те? Сега. Ама първо, преди да гледате клипа, ударете лайк за подкрепа. Дракона идва. Споко, няма да ме хване, може би. Казах,
че може би веднага гърми. Гръмна ли нещо? Да, гръмна го. Продължавам да седя за дракон. Продължаваш да слагаш легло. Идва дракон! Да му се не види. Къде е то? Къде е то? Кое? Дракона ли? Да. Идва! Идва. Мой гад. Аз съм велик водач. Да! Рали, легло! Яко! Само каква огнена топка изстреля. Дай ме гръмна леглото! Дракон! О! Не, да. Майко! Ударих го буквално с легло. Само легла! Идва! Идва, сериозно. Сега ли намери да ми го кажеш? Ами това ще не Ти слагай легла, ще казвам за дракона. Добре. И ти ще ги задействаш. Ендер дракон. Добре ли се прави? За сега добре. Пак, легла. Ендер дракон. Това беше струм. Пак. Бързо! Натискай! Браво! Браво, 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 браво! Давай! Аз буквално го с леглата с телевите. Ха! Браво! Чакай, дали не мога да се задействам с стрела? С стрела. Не е верно. Само дракона може да ги задейства с огнена топка. Сега той заобикаля колоната, тръгва, идва и натискай! Ние буквално сме го победили. Рали, да се включа ли с подкрепа? Ако искаш. После ми се ще покажа как да направите базука. Да! О, още малко. Още малко, а не сме го. И направих 2 бък легло. Идва! Да. Давай, давай. Малко. Един удар сме го убили. Бързо! Леглата! Сега. Идва. О, той е така. Бели ключакът на фея. Фея. Вали дъжд! И ние буквално се прибираме. Чао! И ударете лайк за всеки случай. През